Философията на приобщаващото образование е философия на уважението, толерантността и вярата, че няма по-хубаво и ценно от това да сме заедно, да се подкрепяме и уважаваме, да си сътрудничим и да работим в екип в името на благородната мисия – подкрепа на децата и учениците със специални образователни потребности. В центъра на образователната система стои детето, ученикът, с неговите психофизиологични потребности, способности, възможности и потенциал за развитие. Образователната система трябва да бъде насочена към осигуряване на модерно, качествено и иновативно по своята същност образование за нашите деца, чрез внедряване на иновативни методи и подходи на работа, въвеждане на STEAM-базираното обучение, проектно-базираното обучение като резултативен метод на работа, приложението на компетентностния подход в работата с акцент върху подготовката на бъдещите педагогически кадри и в професионалното кариерно израстване на учителите с ясното послание, че компетенциите са способности, които са неразделна част от личността. Параметрите на съвременното образование се ориентират към съдържанието и методиката на преподаване, към професионалното развитие на личността на учителя, реализиращ своя творчески потенциал в пряката си педагогическа дейност с децата и учениците. Днешното разбиране на педагогическия процес предполага синтез от обучение и възпитание, формиране на личността в процеса на обучение. Традиция от години в регионален център за подкрепа на процеса на приобщаващото образование, област Монтана, е обменът на добри педагогически практики между педагозите. Създадохме положителна атмосфера за по-ефективно учене и преподаване. Усъвършенствахме и внедрихме иновативни методи и подходи на преподаване. Внедрихме ИКТ в процеса на преподаване. Повишихме капацитета си за работа в екип, водени от мисълта за екипното сътрудничество и взаимодействие между колегите, важен фактор за постигане на желаните резултати и повишаване капацитета за работа с деца и ученици със специални образователни потребности. Трансформирахме традиционния модел на преподаване в компетентностен модел, който интегрира знания, умения, компетенции. Методически подпомогнахме учителите в учебните заведения за приложение на съвместното преподаване като успешен и иновативен модел на работа. Активно работим за въвеждане на STEAM-базираното обучение за работа с деца и ученици със специални образователни потребности. Обучението по STEM дава възможност на децата да изградят една цялостна картина за света, в който живеят. Чрез изследване и игра те се научават сами да правят изводи, да си обясняват дадени явления и да съставят собствена гледна точка за природата, хората, социалната и културна среда, която ги заобикаля на локално и глобално ниво. STEM позволява на учениците да преминат отвъд придобиването на теоретични знания и да се насочат към практическото прилагане на наученото. По този начин те придобиват широк спектър от умения и компетенции, които ще са им необходими в 21 век.
STEAM образованието предлага интердисциплинарен, цялостен подход към образованието, който подготви учениците за по-нататъчно обучение, както и за тяхната бъдеща професионална реализация. Рамката STEAM не само учи учениците как да мислят критично, да решават проблеми и да използват креативността. Тя подготви учениците да работят в области, които са готови за растеж. Утвърдената добра практика във второ основно училище Константин Фотинов в град Лом и регионален център Монтана на екипно взаимодействие на общообразователен учител, психолог и главен ресурсен учител. Обединени в полза на децата ви показваме няколко варианта на иновативни образователни модели в приобщаващото образование. STEAM урок, приложение на иновативния метод дизайн мислене и теренно проектобазирано обучение. По този начин се внасят свежи идеи за разнообразяване на образователния процес и се постига достъпност и активно участие на децата със специални образователни потребности. За преподаването в STEAM дисциплини на фокус са 4 основни принципа: развитие на творческото мислене, критичен анализ, работа в екип, разрешаване на проблеми. Иновативна практика в дейността на регионален център Монтана е организирането и провеждането на педагогически тренинг за повишаване на приобщаващата култура на учениците, свързана с разбирането, приемането и приобщаването на децата със специални потребности в клас. Занятието се проведе в 4-ти клас на 3-то основно училище Иван Вазов Берковица под надслов «Различни, но заедно по пътя на приобщаването». Чрез интерактивен и практически обоснован подход учениците научиха как да реагират правилно, за да бъдат полезни, как да помагат и да подкрепят по най-добрият начин своите приятели със специални нужди. Чрез симулативни игри и практически експеримент децата влязоха в различни роли и реални ситуации на физическо затруднение. Открито и искрено споделяха как са се чувствали, какво са усетили и колко трудно е било за тях. През личното преживяване сами направиха извода, че на децата в неравностойно положение не им е лесно в ежедневието. В тренинга заедно с другите участваха и учениците със специални потребности от класа, които умело бяха включени в игрите. Занятието допринесе за промяна на нагласите по отношение разбирането и приемането на различието от другите, стимулира уважение и съпричастност, мотивира децата да бъдат толерантни, полезни и подкрепящи. Дизайн мисленето е творчески процес на търсене и намиране на решения, създаване на продукти и услуги, ориентирани към човека. В основата е емпатията към хората и именно за това е толкова ценен този метод за прилагане в образователния процес. Теренното проектобазирано обучение дава възможност на всички ученици да се потопят в изследователския процес, а това ги прави по-ангажирани и мотивирани. Добър модел на взаимодействие между учители, специалисти и родители е иновативната открита педагогическа ситуация «Любими анимационни герои». Тя се състоява в 4-та възрастова група на детска градина 12 Звънчево, като в нея наред с учителите на групата и ресурсните специалисти се включиха помощник на учителя и родители на деца, получаващи допълнителна подкрепа.
Педагогическата ситуация е по инициатива на курс специални родители град Лом и е част от календарния план на дейности на групата за взаимопомощ към регионален център Монтана. Клубът вече 11 години обединява родители на деца със специални потребности, които взаимно да си оказват подкрепа в ежедневната, специфичната и неравностойната битка с проблемите на техните деца, а често и с неразбирането на останалите. В основата на този проект стои идеята родителите да бъдат наши партньори и заедно да покажем, че децата със специални потребности могат да се справят добре наравно с останалите. Интерактивното занятие обединява 3 отделни проектно базирани обучения по обща тема за герои от анимационни филми. Работата по проектите на децата със специални потребности бяха презентирани от самите тях с подкрепата на родителите им пред всички деца в групата и пред гостите на мероприятието на фона на умело съвместно партниране между общообразователен и ресурсен учител. Крайните продукти от проектно базираните обучения бяха представени в хода на ситуацията. Заедно въведохме изработени от пяна пластилина анимационни герои в направена от картон къщичка за тях и приветствахме първа изложба на рисунки по темата. В импровизирано арт-ателие с децата се докоснахме до изкуството да сътворим и да изработим сами кукли във визията на любими наши герои от филми и приказки. Всички заедно играхме, танцувахме, забавлявахме се и се учихме да открием в тематичното съдържание на анимационните филми и в поведението и постъпките на любимите герои ценности като доброта, търпение, съпричастност, уважение и разбиране към различието. Припомнихме, че много анимационни герои можем да открием и в книгите, които не трябва да спират да ни съпътстват, независимо от бързо нахлуващите технологии в нашето ежедневие. Българският национален фолклор е световно почитан. Той е богатството на нашия народ и наша е задачата да го съхраним и предадем през вековете. Това правим в часовете за извънкласна дейност, ученици и ръководители на клуб партньори към регионален център Монтана. Лятна школа "Учим, творим, играем" е устойчива педагогическа практика по извънкласна дейност, която ежегодно се организира от ресурсните специалисти, осъществяващи допълнителна подкрепа за личностно развитие в град Берковица. С много любов, ентусиазъм и професионализъм екипът организира заниманията, като осигурява възможност за естествено продължение на приобщаващите дейности през лятната ваканция, съобразно нуждата от системност в работата на децата със специални потребности. Планират се допълнителни, интересни и полезни дейности с практическа, познавателна, двигателно-моторна, художествено-творческа и социална насоченост, организирани в полудневни, модулни сесии с различна тематика. Заниманията с изнесен характер извън училищното пространство, на открито или в различни обекти в града. Групата от участници е разнородна. Деца със специални потребности от различни възрасти и учебни заведения. Присъединяват се и техни приятели, братя, сестри. Лятната занималния събира заедно деца, учители, но привлича и родителите. Водейки децата по речения час, родителите неусетно се присъединяват към общите дейности, игри и екскурзии. Създава се позитивна среда за естествено общуване, сътрудничество и взаимодействие. Лятната ни работа винаги приключва емоционално, с удовлетвореност, при повдигнато настроение и усещане за общност.